Манастир Свети Великомъченик Пантелеймон. Град Велики Преслав. Местността Пътлейня. Манастир Свети Великомъченик Пантелеймон бил основан в края на 9 век, след покръстването на българите от княз Борис I Михаил. 852-889 година. Високо на десния бряг на днешна река Камчия, недалеч от старопрестолният Велики Преслав. След Преславския събор, 893 година, столицата е преместена в Преслав. Тогава започва голямо строителство. Бил построен и манастира. Там се оттегли за монашва и самия владетел, свети цар Борис, като приема монашеското име Михаил. В новата българска столица се събират най-просветените люде на българския народ. Учениците на светите братя Кирил и Методий, свети Климент и свети Наум, след изгонването им от Моравия, презвитер Константин Преславски, братът на цар Борис Докс, синът му Теодор Доксов, Йоан Екзарх, черноризец Храбър и много други книжовници. Била образувана Преславската книжовна школа. Манастира Свети Наум открива училище и подготвя ученици, които стават свещеници, учители и видни книжовници. Кипи усилена книжовна дейност. Отново са преведени и размножени Кирило-Методиевите преводи на свещеното писание, на светите отци, написани са и много оригинални творби. В манастира продължава делото на Пливсковската школа, първата старобългарска книжовна школа в североизточна България, която Свети Наум по-късно пренася в Охрид. С Пътленския манастир е свързано пътешествието на ръкописни старобългарски книги в руска земя, станало през X век. Манастир е изработвана високохудожествена керамика, с която са украсени иконостаси и мозайки. Запазена е мозаичната икона на свети Теодор Стратилат от рисувани и глиджосани плочки. От същото време, 9 и 10 век, са намерени керамични икони на свети апостол Филип, евангелист Марко, разпятие, бронзова матрицена икона на благославещият Христос, седнал на трон, над която е поместено изображение на Богомайката, Платитера и други. Подобни икони са открити и в други части на света, но най-много са намерени в Преслав, където се е зародило това изкуство. Манастирът е разрушен от византийците през 971 година и многократно е ограбван и разрушаван от печенеги и кумени. По времето на Второто българско царство отново е възстановен, но след падането ни под турско робство е разрушен и заринат под земята. Едва през 1909 година местният учител Йордан прави разкопки в тази местност и го открива. В края на 30-те години на 20 век, по времето на друг наш владетел с името Борис, цар Борис III, е започнал и строежът на новия храм, само на 70 метра по-нагоре от мястото на средновековния манастир. Той е трябвало да бъде възможно най-точно копие на стария. Парите осигурява Варненско-Преславска митрополия и владиката дядо Йосиф. Свещеници от целия регион и миряни от цяла България се включват в градежа със средства и труд. Камъните и дървения материал се мъкнат с биволски впрягове от Върбишкия Балкан. Това богоугодно дело обаче завършва непосредствено преди 9 септември 1944 година. Внушителната сграда е на 4 етажа, има около 120 стаи. Преди обаче монасите да влязат в нея, на 1 ноември 1954 година Министерски съвет издава заповед за отчуждаването й за нуждите на здравеопазването. Новият манастир никога не е действал. Не е изграждан и църковен храм към него. В периода 1954-1989 година сградата е била ползвана за почивна станция на профсъюзите и за спортна база. След 1993 година сградата е изоставена и почва да се руши и разграбва.
Готините на запустение са откраднати жиците от телеинсталация, тръбите за ВиК инсталация, до грама, дървен под и всичко, което е имало някаква стойност за местните вандали. През 1996 година със заповед на Финансовото министерство имотът е деактуван като общинска собственост. Варненският и великопреславски митрополит Кирил години наред води борба за възстановяване на манастира. През август 2006 сградата е продадена на търг. Купува я местен бизнесмен, който през 2008 година я прехвърля на Българската православна църква. От 2011 година манастирът е действащ. На 11 ноември 2011, след няколко столетия прекъсване, е подстриган и първият монах Константин. С помощта на дарители, манастира е изграден параклис свети великомъченик Пантелеймон. На 28 юли 2012 година там е отслужена и първата света литургия. От май 2014 за игумен на манастира е ръкоположен иеромонах Константин. В момента има завършени 2 монашески килии и 3 стаи за гости. Направена е и първа копка за изграждането на храм и малка административна сграда с лятна трапезария, направена от вече покойния митрополит Кирил. Кампанията за възстановяване на светата обител продължава. Има изготвен проект, с който ще се кандидатства за финансиране по програма за развитие на селските райони. Днес манастира вече възвръща своето достоинство като духовен център. Много хора го предпочитат като място, където да направят своя обет пред Бога. Основната ни цел днес е манастира да стане отново действащ мъжки манастир и да върнем някогашния духовен разцвет на това място. То да стане отново един духовен център за обучение на деца и възрастни. Молим всички благочестиви християни, които могат да помогнат за възстановяване на този емблематичен за българския народ манастир, да дадат своята материална подкрепа за възстановяване на тази духовна крепост на славянската култура, която свети цар Борис разпространи Божието слово на български и откъдето тръгва духовно-културната просвета на всички славянски народи. Възстановявайки тази духовна обител, ние вярваме, че бъдещите поколения ще достигнат онези духовно-нравствени ценности, които е имал българския народ по времето на свети цар Борис. Надяваме се, че и вие искате да сте съпричастни към това богоугодно дело, за което искрено и сърдечно ви благодарим. Нека Божията любов да бъде с вас. Бог да ви благослови. Яко всякие неисцельные недуги целиши ты именем Христа, мы же с весельем славяще дивного в тебе Бога вопием Ему. Аллилуйя! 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 Слышавши некомедистии людие о великом сострадании Твоим к страждущим и о безмездном врачевании от всяких болезней, устремишься все к Тебе, с верою во врачующую благодать в Тебе сущую и приемлюще скорое исцеление от всяких болезней, прославляху Бога и Тебе величаху, всемилостивого Целителя своего, зовуща Ти.